Народната партия за свобода и демокрация спечели парламентарните избори в Холандия. Партията на премиера Марк Рюте е получила 31 от 150-те места в долната камера на парламента, следвана от три партии с по 19 места. Партията на свободата, на десният популист Герт Вилдърс, дясната християн-демократически призив и ляво-либералната Демократи 66. Това е нощта, когато след Брекзит и след изборите в Съединените щати, хората в Холандия казаха стоп на грешния вид популизъм. Това означава, че гражданите не желаят да експериментираме. Те искат да продължим да изпълняваме политиките на страната, за да заздравим икономиката. Трябва да накараме хората в техния личен живот да усетят, че това е една от най-добре представляващите се икономики в западния свят. Избирателите в Холандия избираха между 1000 кандидати от 28 партии. Регистрирана беше и най-високата за последните 20 години избирателна активност. Пред урните са се явили 81% от регистрираните избиратели. Резултатите от вота бяха непредвидими, тъй като голям брой от избирателите не бяха решили за кого да гласуват дни преди изборите. Друг фактор беше отхвърлянето от традиционните формации на антиисламската партия на свободата на популиста Герт Вилдърс. До декември партията на свободата беше начело по популярност в сондажите с предложенията си за прекратяване на имиграцията, затваряне на джамиите и забрана на Корана преди подкрепата за нея да намалее през последните седмици. Аз съм готов да се боря. Ние сме едни от победителите на тези избори. Иска ми се да бяхме спечелили най-много места на тези избори и е жалко, че не успяхме. Ще дочакаме следващите, но ние не загубихме. Можем да се гордеем с резултата си. Резултатите от холандските избори, а по-късно през годината и от изборите във Франция и Германия, ще покажат дали след Брекзит и избирането на президента Доналд Тръмп в Съединените щати, настроенията срещу традиционните политически партии представляват непосредствена заплаха за оцеляването на Европейския съюз.